Добър ден и с прогнозата за времето. След обед валежите ще обхванат и останалата част от страната, като в низините ще бъдат от дъжд и сняг, а в по-високите места само от сняг. Ще духа слаб, а по брега на морето до умерен вятър от изток-североизток. Максималните температури ще бъдат от 3 до 8 градуса. През нощта срещу сряда в повечето низини дъждът ще преминава в мокър сняг. Над планините ще е облачно, а по склоновете и мъгливо. Ще превалява сняг, като по-съществени ще бъдат снеговалежите в Рило-Родопската област. Вятъра по високите части ще бъде умерен от югозапад, а в по-низките слаб от североизток. Максималната температура на връх Мусала ще бъде минус 8 градуса, на Ботев минус 6, а на Черни връх минус 5 градуса. Поглед към времето в Европа. Над южната половина от Балканите ще вали дъжд, а над северната дъжд и сняг. Дъжд и сняг ще вали и над повечето централноевропейски страни. В Полша, над Прибалтика, в Русия и Украина ще продължи да вали сняг. С разкъсана облачност, намаляваща до слънчево, ще бъде времето над западните райони от континента. Максималните температури в европейските столици ще варират от минус 3-4 градуса в Осло и Москва до плюс 14-15 градуса в Мадрид и Лисабон. Преобладаващите стойности на континента ще бъдат между 1 и 8 градуса. Обратно у нас, за да видим какво време ни очаква през следващите няколко дни. Утре валежите в повечето райони ще спират, като най-късно това ще стане в Североизточна България. Ще духа слаб северен вятър. Четвъртък повече ще бъдат облаците над южните райони, а над северните облачността ще намалява временно и до слънчево. В петък ще задуха югозападен вятър. В източните части умерен до силен, а в планините ще бъде бурен. При вечер на места в Южна България ще превали дъжд. В събота ще остане ветровито и топло за сезона. Облачността ще е променлива с краткотрайни дъждове. Не са изключени и грамотевици. Такава е прогнозата за времето. Желая ви хубав следобед с нашата програма.